Кой е най-големият ти страх? Загубата на близък човек. Важно ли е за теб първото впечатление? Да. Доколко е важно обаче? Може, има ли втори опит? Разбира се. И не си се лъгала никога? Лъгала съм се, естествено. Защото... Да не съм някаква баба Ванга. Тоест, исках да кажа, можеш ли от първ прочит да разбереш какъв е човека срещу теб? Мисля, че по-скоро мога да разбера дали ми харесва на мен или не ми харесва, сега какъв е човек, не знаеш, от там вече, да. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Не. Смятам, че може да има извънземен живот, ама в конспиративни теории не вярвам, защото обикновено са пропаганда, която се... Ако пиар ти каже, че вярва в конспиративни теории, значи не е добър в работата си. Вероятно. Обикновено ги измислят някакви хора, за да разсеят вниманието на хората от важните неща. Да, но понякога наши пък някои неща се оказват точно така. Ама то, нали, сега, понеже конспиративни теории стана обидно, а това, че хората могат да имат теории за разни, за происход, да, това не е конспиративна теория, това са някакви техни виждания. Какво е луксът според теб? Здраве и спокойствие. Кога плака за последно и помниш и за какво? Да, но помня, в ноември месец загубих баща си, още плача. Миленкия, Бог да го прости. Знаеш, аз вярвам, че те, понеже аз загубих майка си не толкова скоро, да, преди една година, две, обаче наистина вярвам, че нашите близки са от да, да, нас. И някакси връзката не се губи, даже може би става по-силно. Не искам да те разстройвам, да. Чакай, че аз се разрива сега. За липсата на емпатия говорим, хората това вече не могат. Това не е липса на емпатия. Не, не, да, да, мисълта ми, че аз явно съм в обратната. Коя е последната книга, която прочете? Последната книга, която прочетох, е на Мачо Пери и биографията, и бях много впечатлена от него. Много ми скефи заради искреността си. И заради това, че ги казва нещата такива, каквито са. Ами те хората, между другото, имат, говоря за хората от западното покълбо, да, имат така склонността да не крият много неща за себе си. И това е много по-открити хубаво. Са. Да. От какво има Мачо, от какво има да му пука на Мачо Пери? Смисъл, ние докато си не говорим... Не е въпрос на пукане. Въпрос е какъв човек си. Ако не искаш да кажеш, или пък ако го кажеш, ама не го кажеш, сеш ли се едно такова като... Той си го каза изключително ме изкеш. Даже си изгледах Френдс заради него след това. Последният ми въпрос към тебе. Имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Или пък не. Не смятам, човек трябва да се затваря. Нали, знаеш, обстоятелствата се променят. Нещо, което си мислил, че сега не ти е окей, де да знаеш. След време, може. След време, така много пък ставаш много важен. Вече всички пишат книги, имат цитати, не мога да издържам, разбираш. Ох, всички това са взели, всички са се взели толкова насериозно цял ден и ни удивителни по тоя Фейсбук, взема да го спрат не, малко. Много е смешно, когато някой на 23 се пише автобиография, това е много забавно. Да. Но не, просто това е... защо пък си мислите, че всички са толкова интересни? Че се интересуват. Всички смятаме, че сме интересни. Обаче да си интересен на широка група хора е доста по-трудно, отколкото сред приятели. Някой прати спектакли вече за това. Въобще е интересно, наистина. Да. Но не знам наистина, защо си мисля, че някой иска да ги гледа. Емиевче, не мога да спра. Понеже сега съм с връзки с родата, ще направим втора значи, серия. Значи правим втора серия, да. Просто аз си казвам, говори да... Така, не, беше, просто ще направим повече епизоди и тази продукция ще се разшири. Да, защото останаха доста въпроси, да, зададени.